Той, гледайте, вижте какво направи, ей тази курва. Кажете ми, как да не се... Вижте, дрехите й, вижте, тук кърпите й. Знам, приятелка ми е. Човек търпи до 1 седмица, до 2 седмици, ама оттам нататък вече ти писва след 3-та седмица. 2 седмици я търпя тая курва. 2 седмици хора търпя Ариана Гранде. Да, певицата Ариана Гранде. Прави ми мизерии в къщата, хора. Много е мръсна, много е мръсна. Направо в камерите, на снимките и на живо вие няма да познаете. Вие ще кажете, тя е някаква мангалка. Сериозно ви казвам, тя има въшки, бе. Тя има въшки. Пълна е с въшки. Тук 2 виприна и купих да я чистя. Пълна е с въшки, хора. Онзи големия кок, дет си го слага. Напълнила го е с въшки. С въшки го е напълнила. Не знам какво да ви кажа. Айде, станем ли 1000 гледания, ще я покажа. Показвам я. Какво ми се хилиш? Какво смешно видя, ма? Мършо, аз съм тук ядосена, ти нервите ще ми вдигаш. Веднага изчиствай, ставай да изчистваш! Ставай да изчистваш, ти казвам веднага. Ставай да изчистваш масата. Ставай да изчистваш. Няма аз тук да ти търпя тук долните мизери. Айде ви пак се качвайте, бе, майка ви да иба в устата да иба. Качвайте се веднага. Ако не станем 1000 гледания, ще ви еба майката.